Здравейте, дами и господа, току-що аз съм пак 9 на 2-3. Това е Лудето Зайче, току-що пак заваля дъжд. Това е втори епизод на Survival Island. Flowercraft, той ще се казва. Да, заради цветята. Да. Ще ма кефят, виж кои са яки, жълти. Благодаря. Айде да се... Ма то дъжд ма нерви. Гледай, готови, наши, аз се спинкам. 20 трябва рана. 20 трябва рана имам. О, спиш ли? Тук това дърво... Има 37 дърво, аз ще почвам да правя къщата. Чуля? Аз ще отида да изкопам дърво. Колко ще е голяма? Ето, малка. Малко да е, за сега, за началото. Аз ще копам дърво. Радо, че има колко. Да, ще копаш дърво. Деян ще копа дърво. Има ли си такова? Едно кола. И е... Девил 1, 2, 3 прави професионално. Бе. Перфектно е направо. Не. Как знаеш? Аз ще взема малко дърт. Да заравним и това. Аз имам нещо на идея, я чакай малко. Абе, бягай, бе, нещастни. Ой, не е толкова висока, Аз няма го правя високо, ма ти пречиш. Не е толкова... Имаш нещо на идея, ще имаш идеите. Абе, аре, прави каквото искаш, аз тям да изпорвам. Ще правя? Или пък... Колко кола имаме? Бали му мамата. Добре, отивам да копам. Защото на кола сме му такова и това. Разбра се, на трибучета съм, нищо. Не ме се занимава да взимам храна. Ай, взимай, бе, имаш учеста. Абе, няма смисъл, бе, за една кирка ли си? Точно. Мале, стреснах съм, тъй, перфектно. Знаеш, аз май трябваше да си взема такова. Тук има ендерман и крипър. Пане му май. Чух, че крипъра гръмна. Да, и аз съм реак. Яко, взима си меч. Да, ще отивам у мината. Заповедите, ела да ми хилпиш по-добре, да. Гледай си работата. Аре, надъхам. Абе, би се саме. Аре. Сега не съм толкова надъхан. Тук имаме кол, ще го взема, защото ме кефи. И пак нещо се опитва да ме застреля. Те да знаете, че клипа ще спре неочаквано, ние ще... 10 минути ще снимаме клиповете. Там някъде и 15 ще спреем. Поне за сега да е. Ето няма смисъл да ги правим. Аре, има тук скелет. Ние ще ги качваме главно в Звитбокс, YouTube. Има тук скелет, а мен ме забива. О, имаме и гост, но той не играе. Той не играе Майнкрафт, тъйче. Тихо е, ох, човек, Деяне. Да, видях. Идва с меча, защото видя ли как падна? Който Деяне? Чули Деяне? Перфектно, обаче ще ме изчакаш да взема кол. И дай да ми вземеш кирката, защото да не правя нова. А тя къде беше? Долу. Но ти си я вземил, човек. Да, ще отида. Отивам, запътих се. Какво ти пречи? Някакъв проблем. Вземи си меча и отиди, бе. Чакай малко час, може да се отдавя. То няма да стигне да меча. Но ти първо няма да го знаеш къде е. Кое? Меча ми. Аре, къде е сега? Тук има ендерман. Кирката сега. Ейте. Той е колко. Аз направих нова. Ма тя къде е паднала? Ох. Долу е, до водата, долу.
И чувам тако. Да, долу има скелети, зомбита, не знам. Опа, то път меташ само едно е. Ти меч нямаш ли? Еми, току-що правя каменен. Току-що направих каменен. Абе, Ага, видяхте да изпадна. Чак. обирай Леле. експи. И ти взех левела. Ми, очевидно. Много са кефа. Очевидно за да я. Маля, сега ги пробих. Нали, това зомби много... Такова е. Долу ли слезе, бе? Да. Ми пробих ги, защото аз... И аз той горе. Знаеш Майнкрафт? Телепортна, да. Да подам лайфа. Брат, моля се, снимаме сега клипче. Нищо не става. Какво стана? Гръмна клипа. Супер. Хубаво да е, защо не мога да се телепортна? Тук мини чакаш. И да не. Супер. Знаеш какво се сетих? Къде се? Виж какво ще ти напиша на чата. Къде? Давай. Аре бе, аз съм се експлорнал. Няма бе. Всъщност Хора, гледайте в чата, какво ще напиша. Wait. Ух. Аре бе. Пакет. Чакай. Добре бе, тази вода защо не мога да изкача? Аз с този текстчър пак нищо не мога да направя. Да, перфектен, да. Ей, къде си чак? Гадняр. Виж какво напиша. Сто няма да го познаете. Той не е много социален човек. Да. Ма ще са садни, ако го кажат, ей, че го пиша в комент. Го пиша на Майнкрафт. Тук имам едно поразно дърво, сега ще го... Няколко пораснали дървета. Тъй аз мисля вече да спирам клипа. Която... Аре, давай. О, човек, имаш ли какви гъби намери? Нямам гъби. Що? Ма, какви гъби беше намерал? Червени. И жалко. Разгледай са. Ендър перл. Моля се сетни хора тук. Не. Не можеш. Нямам такъв половин. Не е готино, те са светва. А ние защо нямаме дърво? Спряли го? Клипа? Не. Добре. Първо ще спряме клипа. Това беше от нас. Онзи девил там с рогата и аз. И лудото тапати. Да, вярвай. Тия дървета много макет. Бе, знаеш къде съм? Къде си? Къде си ти? Първо искам питам къде си. Еран. Аз съм до къщата. Добре, аре. Идо. Имам червена гъба, взех червена гъба. Да правя ли нещо като покрив или ще го оставим за сега без покрив? Ще направя врати обаче. Направи врати. Кой имаш в тебе дърво? Имам, нали ходих да бира. И отново да бира нищо. Аз сега къде се кача горе? Там има такова. Да, yes. Какво говориш и само, бе? Намерих ябълка. Омага! Ми да. Кой го че? Още една ябълка. Искаш? Може. Ма аз не съм гладен в момента. Твой проблем. Не е проблем.